Прилив от музикална сила избухва, поваляйки повелителя на земята и разпалвайки неговата ярост. Кои са те? Хънтрикс, вие момчета ме предизвиквате! Хънтрикс! Хънтрикс! Действие вече! Хайде! Сега! Виждате какво може да направи Хънтрикс, нали? Момичета, внимавайте! Какво е това? Хънтрикс! Какво прави сега лордът на трудната сила? Тази кратуна кара пространството да трепти. Никой не може да каже какво ще се случи след това. Кой съм аз? Хей, ти! Ти си... Кой съм аз? Всички ваши спомени са тук! Хънтрикс! Върна се в детството си! Време е да напуснеш моята сцена! А тази сцена е моя сега! Хънтрикс се превърнаха в малки момичета. Какви забавни предизвикателства ще срещнат сега? Странната люлка отпред привлече вниманието на Бела. Лъскавата светлина и странната форма я накараха да се взира. Тя се почувства любопитна и искаше да се приближи. Защо са тук тези три малки момичета? Добре, без сълзи! Без сълзи! Малки, ще ви заведа вкъщи. Без плач. Хайде да тръгваме. Дори с малък дом, Бела отвори сърцето си и прие трите деца. Имам нещо за теб. Добри момичета! От сега нататък всички сте мои дъщери. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Момичета, нека празнуваме. 10 години минаха като вятъра. Трите малки момичета пораснаха в жизнени, игриви млади дами. Малкият дом на Бела остана прост, но техният смях го направи уютен и пълен със живот. Но понеже бяха пълни с енергия, трите момичета направиха голяма бъркотия в къщата, преобръщайки всичко с главата надолу. Дори в целия хаос, щастливите им гласове все още изпълваха мястото. О, не! Вие тримата! Какво се случва? Здравейте всички! Спри! Достатъчно!
Моля, спри! Скъпи! Спи! Мамо! Мамо! Казах ти да не използваш енергията си произволно. Мамо, трябва да се възползваме от нашата сила, нали? Нали? Точно така! Ти си прав! Не разбирам защо трябва да крием силите си. Аз го разбрах! Кажи ми, защото мама няма способности. Затова тя не ни разбира. Да, това има смисъл. Момичета! Ако продължиш да излъчваш енергия навсякъде, тази къща ще се разпадне. Къде ще живеем тогава? Какво имаш предвид? Точно! Вече използвахме енергията вътре в това място. Хайде да излезем навън. Момичета! Хей, спрете! Момичета! Руми! Твоите играчки! Вие, хора! Хей! Да тръгваме! Хей! Не трябва да използваш силите си небрежно. Разбрали? Мамо! Но ние... Особено ти, Руми. Да, разбирам. Да тръгваме. Толкова съм притеснен. Вие, хора! Руми, скучно ми е. Какво сега? Да, къде отиваме? Остави това на мен. Чу ли това? Какъв е този шум? Нямам представа. И аз също. Не искам. Влез вътре. Вътре в стария театър всичко беше покрито с тънък слой прах, сякаш спомените все още се носеха във въздуха. На сцената властелинът на силата все още седеше там, потропвайки с крака, сякаш нищо в света никога не се беше променило. Това ние ли сме? Защо нашите снимки са тук? Може ли да се присъединим към вас? Пораснал си, нали? За какво говориш? Не ме ли разпознаваш? Познавам ли го? Той твой приятел ли е? Моята грешка. Вашите спомени са тук. Забрави всичко! Хантрикс! Добре ли си? Чувствам нещо познато. Зои! Мира, нали? Руми! Отдръпни се! Говоря напълно сериозно. Обичам да се шегувам с теб. Не искаме да се базикаме с вас. Руми, остави на мен. Руми, отиди да го вземеш. Добре. Huntrix don't miss how it's done, done, done. Huntrix don't quit how it's done, done, done. Run, run. Done, done, done. Това няма да стане. Zoe? Внимавай! Аз съм уплашен! Помогни ми! Играта с вас всички е забавна. Да продължим ли?
Мощният лорд не се въздържа. Очите му бяха пълни с опасност. Моля, помогнете ни! Силна енергия се въртеше около трите момичета, карайки пространството да се усеща замръзнало. Върти, върти, върти! Моля, помогнете на някого! Забавляваш ли се? Rumi! Mira! Скъпи! Екъби! Помощ! Помощ! Моля някой да помогне! Това са техните гласове. Вие, приятели, има ли някой? Помощ! Скъпи, какво става? Моля, спрете! Помощ! Помогнете ни! Помощ! Магията беше твърде силна, за да я разбиеш директно. Но в този момент тя осъзна, че само като премине през господаря на силата, може да спаси децата си. Мамо, страх ме е! Толкова ме е страх! Тук съм! Хей, кой го направи? Дете е! И така, ти си... Кой си ти? Те са моите дъщери! Едно семейство. Всички са тука. Имам нова игра. Аз съм тук сега! Ще ви пазя всички! А? Мамо! Мамо! Ей! Това е измама! Мамо! Наистина ме е страх! Ще защитя всеки един от вас! Това е трогателно! Гледай това! Добре, спокойно, аз съм тук. Мамо! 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 Страх ме! Мамо! Не! Какво е това? Победих го всички! Нека се приберем! Момчета! Сладури! Ей, какво става? Всички добре ли сте? Хей! Какво правиш? Меките светлини на спомени бавно изпълниха съзнанията на трите момичета Хънтрикс, свързвайки изгубените парчета. Чувство на събуждане се разпространи и истината беше готова да се появи. Спомените ми просто се върнаха. Бяхме заклещени там толкова дълго. Благодаря ти много. Хей, какво става с теб? О, госпожице, приятно ми е да се запознаем. Ни си ми дъщеря. Можеш да седнеш там. Хънтрикс, тръгвай. Хей, внимавай. Не, не! Okay, I'll show you why. Better come right, try and get into our level. 'Cause you might die, never the time, trying to start a battle. Bleeding isn't in my blood, vessel puts a dollar, so beating you is what I do, yeah. Body on body, I'm not even sorry. And when you pull up, I pull up a little late to the party. Locked and loaded, I was born for this. There ain't no point in avoiding it. Annoyed to be put a beat to the beat, and I beat it back, yo. Knocking you out like a lullaby. Hear the sound.
спомени и сила се завръщат. Хънтрикс лесно побеждава лорд на силата. Да, ние победихме! Всички сте невероятни! Ох, мила! Роми, кажи нещо! Госпожо, благодарение на вас, ние си върнахме спомените. Всъщност, ние сме Хънтрикс! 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 Върна се в детството си сега! Не само това. Ние сме благодарни, защото ни отгледахте през цялото това време. Госпожо, много благодаря! Не се тревожете за това. Независимо от всичко, вие все още сте моите момичета. Разбира се, мамо. Каквото и да се случи, те все още са семейство. Семейство, което обича един друг безкрайно.